така, и с кошниците. Тях не сме играли. Замахването, кой иска да играе? Момичета? Анабел? Не искаш ли? Вани и Алекс сменям бойките просто. Да, замахвам. И така, вярно, ако е вярно, замахвате към прозореца, ако е грешно. 16 минути, 12, по-малко ли оцеш? Защото моли мине и да направи една през 19 явно, ама като да, с малата. 13 минути, по-малко ли е много? Вани, запомни се и така различните ръца противоположната посока. Замахвания са наистина излишни. Още малко, 12 минус 8. По-малко ли от 18 минус? Защото системата, разперването на ръката също я приема. Виждате ли като виждате само една така? Нещата се оправят. Това е игра Киса и те си помагат в момента. Още една стъпчица. И сега остана още един вид игра с кошниците. Ние най-малко сме играли, но помните ли? С ябълки, които са кошници, които ябълки, които трябва да правят на кошници. Тук нямаме. С мен. Крис, ела с мен. Айде. Крис, ела.
трудно? Елементарно. Като математика е лесно. Аз съм the best. Нищо не греша. Кой иска да продължи да моите? Айде, Ради. Гледате единиците. На кое място са единиците от числото? Гледате единичките и ги разпределяте. 26. Колко единици има в 26? Имаме ли го? Другаде в други ще го сложим. Значи трябва точно на кошниците. Точно така. Браво! Точно на кошниците и тогава слагате, да. Тук вече и умения за как движим, как се движим. Тук, т.е. на тази игра ще пише шестици за физическо. Вие се чуете откъде ги тръпвам шестиците по физическо. Ако тук пишете и не тръпвате ли? Ако не тръпвате, колко шестици са? А кой гледа единици, десетиците като единици? Да опише една бройчица. На кое място са единиците ученици? На първо или на второ място? На второ място. Гледате втората цифра, тя ви определя единиците. Обещавам, че на изходното ще ви дам такава задача, щом толкова ви е трудно. Добре.